Здравейте, приятели! Аз съм САС86. Днес отново ще играем мини-игри, но не Egg Ще играем Skywars. Egg няма да играем, защото сервера Pika Network, в който играя Egg не работи в момента. Бих играл на други места, но там е най-хубаво в Egg. Да. Затова ще процъкаме малко Skywars. Соло е. И се надяваме поне на една победа. Ще изиграем и след 3 игри. И изчакаме да започне. Да, искам да се извиня за състоянието на предишния клип. Ясно ми е, че е ужасно просто, но аз съм с Windows 10 и той не поддържа безплатни приложения за обработване на клипове. Затова затова трябва да се примиря с това, което имам. Вземаме набързо нещата. Не бе. Екипираме се. Това не трябва в момента. Да не падне. Няма падне. Вау, как лагна. Някой видя ли как лагна? Защото аз видях. И май съм пак в парен, да. И продължава да лаги страшно много. Защо? Така, това е друго. Ще гледам да направя 2-3 бързи игри, като се надявам да спечеля поне една от тях. О, не, глич. Къде е? What the fuck? Защо лаги, бе? Убийко. Shift. Да не ме види. Трябва да взема другата. Много бях близо до това да има. Ще ръш на мидъл. То вече не е ръш, защото... Давно... мина времето за ръш. Това ми трябва. Не ме цели, бе. Аз си лъга, е. Какво си мислиш? Тия копчета не ми работят много дразващо, това е. Какво става сега? Четирима сме, виждам един, виждам и другия, ето трети. Там двамата се правят. Аз ще се знам с този. Взели си, бе? Този перо ми трябва. Къде да служа? Тук. Не служа. Сега е. Да. Пате, как не го пиваме? Как не го събарям по-точно?
Имам още 9 стрели само. Те там се целят. Ого. Добре, те ще се оправят един звук. Що не скочил? Не съм слабен тази работа. Добре. Нищо интересно. Тук стрелите ще взема екипаната. Добре, бе. Сега не знам кой от тия двамата е мъртъв. Фак! Перва! Не, как на чул го да слиза, но се забавих. Нищо, правим нова. Този път давам спечеля. Ох, как лаги. Да, и не мога да видя дори на кой мап съм. На кой мап съм е? Тъпобок. Мах се. Сега ще разбера. Да, не. Това мап е тъп. Щом го джъмбе! Това е много тъпо е! Да, окей. Това е OP, аз не обичам OP, не е готино OP. Ще намеря най-хубавите неща, има всички ще ги имат, нали? За какво са ми? Сега не знам къде е следващото отлагане, ме е страх да видя. Тук. Вау, как лаги, просто не е истина. Защо са ни такива опнати айтеми, бе? Това е много тъпо, бе. Не, бе. В принцип играя тук Skyward, защото няма такива OP Skyward, ама явно не е винаги така. Така, това ми трябва само. Това. Нищо друго. What the fuck, бе, бате, как ще падне някой път заради това? Къде си, бе, майка ти? Майка ти шеба, бе. Къде? Срежа с годжъм помагаме. Ара! Умре! О, той е бил с много по-добър меч. О, това е по-хубаво. Това е също. Гащи, о, леле, колко какви хубави неща има това. Да, окей, лата, това много ме дразни. Любимите там айтеми никога не са хубави, мен не ме кеф. Да го рушна ли? Да, бе! Това беше най-жалкото мета на перо.
ли ме? Само долната ли са? Айде. Аре, бе, що ме го дава? Къде е, бе? Мене много да го чорва. Да, бих ли? Бих ли? Yes! Бих. Ще ми пишем едно ГГ. О, победа! Ще изиграем още една. Но този път да не е оп. Аз мразя оп. Въпреки че бих, не харесвам опи. Че там има чест, там ли отравим още два. Малко му стеки главата, но да играме. Не опи и аз съм капанар, защото не успех да се кача. Ще ме харесва. Няма оръжие обаче. Това не е хубаво. И защо ми лагва така? Вау! Нямам си на идея какъв е лага. Какво? Не, бате, бегай, бе! Не, късно. Еми, това ще е всичко за този клип. Много е кратък или да вратна още една? Да вратна ли още една? Да, ще изигра още една, защото става прекалено кратък. О, той няма место. Еми да. Съдба. Това ще е... някой друг стрима на живо в YouTube. Нищо. Това е италиански сервер, може да оставя IP-то в описанието. Не забравяйте да се абонирате за мен. Да ме харесате. Също така ще оставя няколко линка в описанието. Нямам нищо общо с тях, просто им правя реклама, защото ги харесвам. Нищо общо нямам с тях. Вероятно знаете кои са, но нямам нищо общо с тях. Само правя реклама. Защото ги харесвам. Нищо общо. И това ще е всичко за клипа. Абонирайте се, харесате го и до следващия път. Довиждане!